Кире, връчката, ударо, браво, браво. Ajde, diga nagore. Svi malce nagore, motaj, ajde, motaj. Браво. Motaj, ne bravo. Браво. Тегле, Кире, много тегле. С камера малко натака, да видят народа какво прави вълнинята какво се правят. Та дека се. И 200 метра конец и однесел маме му е. Ajde. Тука, браво. Баци, това е от документарния филм. И вати носението е, вати. Ми се свига, браво. Браво, Кире, ова има 13 кила има. 13 кила има, Кире, удри го, връв, да видят. Анче струята да го види овай удар, Анче струята да го види, Анче струята, так, пази тръската позади тебе. Кире, овай голем. Кире, ти шо снимаш? Snimam motanjec, ajde. Nema go još. Hoće dojde. Кире, евати ударо, евати ово. Валмето снимай, валмето. Tuka, ajde. Тука е, Кире. Тука е. Evo te, ajde. Тука е, убаво, приди Убаво, ajde. уводата. Уводата, Кире. Браво. Браво, Кика. Гледай, ако не си снимал ово, знаеш какво те направим. Šo? A za ovo znaš što imam ja? Сега. Гледай, тука, нека документират ово, Те са тебе, ставан. Нека тебе. Браво. Тен. Браво. Тен. Браво. Айде, ово е за француската телевизия, изключило за француската телевизия. Айде, Кире, води тука. Дига го. Француска телевизия, оп. Пушти надоле малце. Nek se vidi. Така. Браво. Браво. Добро.